Кажи, у нас или у вас ще ти е сладко? У нас или у вас, кажи, у нас или у вас сме. На въртележка да те качеш е яко. Ще те завъртя и ще ти стане много яко. Така ми е мам. Направо ще изям, мам. Ти ще си ми лодка, аз съм капитан. Дай ми още водка, няма те срам. Виж ме къв съм як. Виж ме къв съм тарикат. Дръж се здраво, че яко ще тресе, да не чувам. Не, да чувам само. Цак, мамо. Цак, да чувам само. Цак, мамо. Цак.